Казвам Лелю Ванга, нали? Казват, нали, че Антихрист ще дойде на Земята. Това. Мога ли да те да попитам, кога тя е? Той вече е на Земята, Нешки. Той казва: Влиза във всеки дом, в човека влиза, както и извънземни. Тя казваше: Да, има ги на Земята. И търсят се тези невинни души. 13-15 годишни. Вика, те се вселяват и затова вика, се бият и затова и се избиват и затова. Казва, не всички извънземни са добронамерени. Вика, те са между нас. Те се вселяват в нас. Те използват нашето тяло, за да могат да съществуват на земята. Те подменят нашата духовна същност. Как можете да разпознаете биоробота от истинския човек? Био се стреми към материалното. А човека, който носи Духа Божий, той се стреми към духовното. Той търси да се усъвършенства. Там тя говори, че има прераждане, но че не е всеки, че има иерархия, че това, което става на земята, и на мен ми го е казвала. Това вика, което става, тая битка на земята, става и горе на човекът му е дадено толкова много. Толкова много. И той трябва да се развива духовно. Леле Ванга, въпреки всичко, което виждаше, безкрайно обичаше България. Но тя беше категорична, че не трябва да се делим от Русия. Нема Америка да ни помогне, пак Русия ке ни спаси, и когато видите мерзостта на запустението застанала на неподходящо място, бягайте. И който не се е родил, по-добре да не се ражда. Бягайте без да се обръщате. Има страдание, но след страданието винаги има и радост. Нали? И мисля, че човечеството трябва да извърви един много дълъг духовен път. Когато да разбереш, че ако ти имаш по-големи възможности, ако на теб ти е дадено от Бога повече, ти трябва също да го даваш, защото се казва дарба. Нали? Тя каза нещо, четете Дънов. Той е истината. Един изключителен учител изключителен. На невероятно високо ниво. Интересно, че в една малка България се съсредоточават толкова много духовни водачи. Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Съвременните будители и днес при нас е един много специален гост. Наложи се търпеливо да почакаме това интервю над 3 месеца, но съм убеден, че цялото чакане си заслужаваше, защото жената, която днес е при нас, има да ни разкаже безценни неща. Тя няма нужда от специално представяне, защото е позната по цял свят, а нейното име за много хора е синоним на върхови постижения в художествената гимнастика. За мен е огромна чест да ви представя легендарната Нешка Робева. Здравей, Нешка! Много ми е приятно и благодаря, че прие поканата ни да гостуваш. Всъщност, докато пътувахме насам с колата и разказваше неща, за които размишляваш, които правиш, се замислих, че ти си направила много за България през живота си, но в момента това, което правиш като будителска и просветна дейност, е дори по-ценно от всичко останало, което си извършила до сега. Носиш едни дарове в душата си, които да споделиш с много хора и все повече млади хора са жадни да чуят тези послания, които ти можеш да предадеш. На първо време се сещам за това, че ти си била доста близка с Леля Ванга, с този феномен. За съжаление се разпространяват доста лъжи по нейна дрес и не се иска да хвърли малко светлина върху нейната личност, тъй като ти от първо лице можеш да разкажеш малко повече, да било полезно. А как се запознахте с нея? Аз а, в последните години избягвам да говоря за нея, защото толкова злоба се излива. Нали? Къде мога да говоря? В интернет, а, фейсбук. дори се удивлявам как тези хора нямат страх от нищо. Дори да не е ванга. Дори върху един обикновен човек такава злоба. И затова я е щадя, въпреки че тя беше свикнала на всичко. Тя обичаше хората, осъзнавайки техните недъзи. И също така осъзнаваше, че има мисия. За първи път 73-та година моята треньорка Жулиета Шишманова, Лека и Пръс, Предстоеше ни световно първенство в Холандия. За мен е последното като гимнастичка. И чрез сестрата на Лелеванга тя беше уредила да отидем. И трите са с Красимира Филипова. Лелеванга тогава все още беше в къщата си в Петрич. И така слязахме в един Безистен. Аз си спомням как се свих така въгъла. До мен имаше печка, беше късна есен, а, а пък Леля Ванга влезе и е каза, за какво сте дошли, за какво? И ние Леля Ванга само а, да ти пожелаем нали, добро, здраве, така, аха, за какво ви ка стискате шекеро в джоба? Нашата треньорка беше казала, измете си бучки захар. И тогава тя говореше: Един мъж влезе, много болен, и тя му каза: Не се страхувай и вика: Няма да умреш от нещо, стомах ли, не знам къде, няма да вика да умреш, от главата си ще умреш. А, и то се тълкува, нали, отъкъла си. По-късно, когато той си тръгна, тя каза: Е, горкия. Вика, но ако му кажа, че ще умре, той вика, ще умре след месец. И по-късно ми го е казвала, че на човека трябва да се лекува душата най-напред. И казва, Нешка, а сега който и да дойде и да му каже, ти ще умреш от драк след три месеца, вика, ще умре. Така че казва, най-напред лекува и душата на човека. Аз свързвам едното с другото, но за да не се връщам по-късно. Спомням си 90-та година. Някъде отидох при нея, защото моя много близка приятелка беше болна от рак. На стомаха, всички знаем, че тогава просто това. Тя ме беше помолила. И аз се питах Леля Ванга. Тя мълча, мълча. Вика, нешка, само Бог може да помогне. Винаги, когато е казвала това, това значи, че предначертаното ще се случи. Но тогава, когато отидахме 73-та година, аз така си спомням с Вила съм се фъгала на пейката, Жулиета, Краси и тя казва за мене кой е умрел? Вика, кой е умрял? И аз така застанах, не, никой не е умрял. И Краси казва, може би, вика, баба ми почина нали, тези дни, вика, може А, добре, добре. Когато се прибрах в къщи, вече бяхме получили съобщение, че сестрата на татко е починала. Една от сестрите му. И тогава тя разказа цялото предстоящо световно първенство. Разказа го в пълни подробности. Е, не каза, ще победат съветските гимнастички, но каза, о, о, вика, големата порта виждам тук, големата порта. И тогава за първи път тя се сблъскваше с художествена гимнастика. Какви са тия гевреци да ги подхвърлите? Ами тия бутилки, а то бухалки. И тогава каза, ей, трябва да поработите още, вика, с тия бутилките. Двете с Красимира Филипова сбъркахме на толкова тъпо място, двете на едно и също място. Е, така си подадем бухалките. Сбъркахме. И всичко, което предсказа, даже ние в момента мислехме, че. Ека един стадион, вика, виждам трева, зелена. Няма, няма стадион, ние играем на килим, нали? Е, добре. ми къв е той с белите ръкавици? И ние пак. Ами, не, не, при нас са само жени. Ние играем, нали? Това няма с бели в ръкавици. Е, добре. Отиваме и се оказва, че световното на един закрит стадион, с една изкуствена трева и килимите върху тревата. И си спомням и всичко, виждахме, нали? Играят ансамблите. Най-напред на представянето на ансамблите, никой няма с цветя в главата. Но, когато излизат да играят рускините, изведнъж ги виждаме с едно цвет. А тя беше казала? Да, тя казаше победът, вика, първи ще стана тия е дето със цветя в... на главата, вика, в косите. Ще разкажа и нещо, защото става въпрос за истината, ще се отклоня малко. Ние имахме, така не е съвсем колегиални отношения с една от колежките ми, но последната година аз непрекъснато на състезание побеждавах на топка. Тя също контактуваше с една жена, която имаше някакви способности, или поне тя силно и вярваше, и тя я държеше и буташе. И ние сме в Турция за 50 годишнината на Турската република. Тогава Турция изглеждаше много по-зле от най-разрушеното село българско сега, както и да И ние играем в залата и в един момент края си казва взеха ни топката, взеха, а ние двете с една топка. И аз така застанах и ние маршируваме, дефилираме, свършва дефилирането и аз отивам и грабнах топката и. Викам, това е нашата топка, познаваме я е по това, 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 това. Не, ти ми крадеш топката ти така. И си спомням така, че излизаме вече от залата и тя върви с треньорката си зад мене и ми вика, крадла, крадла. И аз в този момент се спрях, обърнах си и казах, виж. Ако аз съм откраднала тази топка, нека аз да се провела на този уред. Но ако ти лъжеш, ти ще се провалиш. Та на самото състезание аз вече спечелих един медал на обрач. Викам, ох, поне на последното ми състезание няма да се върна без медал. И така сме се отпуснала и краси тича. Вика, още един медал имаш, още един. Викам, какъв? Вика, тя изпусна. Имаш медална топка. И по същия начин аз не гледам състезанието. Закриване това, така съм се отпуснала и почти спа, защото иначе по време на състезанието не мога и да мигна. И тя пак идва и вика, ела, ела, ела да видиш, ела да видиш той с белите ръкавици. И аз отивам, ние гледаме нали, от трибуната, духов оркестър и го предвожда диригента им с бели ръкавици. Та това беше първата ни среща с Лелеванга и след това за втори път вече бях треньор. 84-та година ние бяхме вече 80-та станахме абсолютни европейски. 81-а абсолютни световни с дублирани златни така, 82-а пак европейски, 83 та с страхотна победа световни и идва европейско 84-та. И една жена отвраца чрез друга, вика, искате ли да ви заведа при Леванга? тя е кращелничка, и 84-та година преди Европейското, вече като тренер отидах при нея, и тя о, колко се веде, що не идваш, пък аз толкова се притеснявах, знаете ли, какво представляваш, имаше една огромна поляна, докато се стигне до къщичката и тя вече гледаше на рупите. Когато минавам през поляната, там стоят хора. Стоят хора точно като побити камъни не мърдат, чакат да ги извикат. Всички са с тежки проблеми, поне аз така си мисля. И тя като ми извика, аз ходи викам, сега ще се спъна, сега ще падна. <съща> Ужасно неудобно се чувствах. И тогава тя вика, тежко ли е, тежко, вика, много е тежко, Лелеванга, защото Двобоя беше с Съветския съюз. Те винаги бяха печелили. А ние ги биехме да... Та... И тя... Нещо говорихме пак така и казва Айде отивай. Пък като се върнеш, ще черпиш. Аз някаква плаха надежда. Но там, 84-та година, европейското само не се сбихме с руснаците. Мария Гигова почти се би с Батаен, двете председателки на федерациите. Но накрая спечелихме като Анелия и мисли, че беше Лобач. Ги изравниха на едно място и дават интервю. Вера Маринова взима от мен и казва, пак, нали, поделена титла, но имаме. Какво ще кажете? За това аз викам пладнешки грабеж. <рък> и Вера Маринова се гипсира. А пък, като се прибра в хотела, мъжа ми се обажда от България. Вика, ти чуваш ли се какво говориш? Викам, ти не гледа ли телевизия? Не беше ли така? Той вика, бе, така не се е говори И всички изведнъж. Какво ще стане сега, като се върнем в България? Нали да каже нещо срещу Съветския съюз. Още в самолета прочетахме решение на Държавния съвет, че награждават момичетата с какъв орден и мен с какъв орден. И слизаме на аерогарата, чакат ни от протокола на Тодор Живков – Казва, утре Другаря Живков иска да ви приеме в а, партийния дом. И никога няма да го забравя така цялата делегация с костюмите, с това влизаме и той хо хо, -хо! Какво бихте ги, братушките, а? И вика, а, ние си ги обичаме. Ама като можем да ги бием, ще ги бием. Да, искам това да кажа, защото предполагаме аудиторията ви е от млади хора. Които трябва да знаете истината. Имаше много залитания, имаше много глупости, имаше и престъпления, което е присъщо почти за всяка власт. Но тогава дойде делегация от Съветския съюз, водеше точно Титов, шеф на Международната федерация, двете им гимнастички, нали, или трите бяха, лобачва, и Иван Славков направи една вечеря в японския. Те дойдоха да се помирим. Те дойдоха. Не отидохме ние. Момичетата с Лилия, Игнатова, с Анелия се събраха, ходиха в къщи на гости. Това е спорта. И затова аз не приемам сегашното поведение. Спорта е това с всички сили да се сражаваш на състезателния терен. Но да можеш да кажеш и честито. Та тогава, когато отидахме при Леля Ванга, аз бях приготвила нещо, нали? Нося, тя беше боледувала бронхопневмония и така седеше само. И какво нещо е? Бихте ли ги? Бихте ли ги? Защото ние иначе ги бихме. Нали, в индивидуалното изравнихме титлата, но в ансамбъл. И така мълча, мълча и казва, е, добре, добре, приготвила си ми нещо. И аз казвам ми колкото мога. Тя е така. Отчупи и всичко друго. И по-късно вече, често тя ме викаше. Много съжалявам, че първо не записвах. Беше ме срам да записвам. Но второто тя ми казваше, идвай, моля ти се, идвай. Вика, с тези хора не мога да споделям. Вика, има много неща да ти казвам. Донеси Библията. Ти ще четеш, аз ще ти казвам кое е истината. Не го направих, защото наистина се чувствах ужасно неудобно. Хората не могат да разберат, че тя имаше нужди и от общуване. Оставаше ме, така да за край като седнем в стаичката и кажи, разкажи. Тя просто общуваше. Но трябва да признае, че винаги имаше някакъв тежък случай. За здраве обикновено молите, попита и Леля Ванга. И аз с големи извинения питах и тя помагаше. Помагаше. Един невероятен човек, невероятен човек, с тежка мисия, защото веднъж я чух така почти простена. Боже, защо мен избра? Тежка беше задачата й. Понякога ми казваше нешке. Какво съм преживял? Даже не ми се иска да говоря за това. Дори от най-близките й. И въпреки това, когато ми се оплаче от нещо, накрая завършваше. Рода са ми. Аз също смятам, че да, хората са различни. Понякога от глупост вършат простоти. Но това е семейството. Да можеш и да простиш и пак да помагаш. Веднъж ще бях попитала за антихрист. Казвам, Лелю нали? казват, нали, че антихрист ще дойде на земята това. Викам, мога ли да те да попитам, кога тя е, като той вече е на земята, нешки? Той казва, влиза във всеки дом. В човека влиза. и така, син убива бащата, брат с брата се избиват, мъж с жена се избиват. И също така веднъж я попитах за Петър Дънов. Беше по повод на една лекция негова пред младежката организация, където той говори за комунистическата идея, говори защо комунизма печели последователи. Тогава комунистическата идея печели изключително много привърженици, тя е революционна. Нали, това е и гражданския брак, нали, освобождаването от робството на жената, защото тогава жената е сега в Ирландия. Мисля, че гласуваха закон, който да освободи жената, защото тя и сега там трябва да върши това, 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 всичко в подкрепа на мъжа. Тогава Русия разкрепостява това. Целият свят творчески се струпва там, защото те са разкрепостени. Тогава те установяват гражданския брак където няма официален брак, нужно е само да се регистрират, че живеят в една къща заедно. И така много други революционни начинания. След това вече разбира се, както след всяка революция, и когато всичко влезе в ръцете на човека, идва извращението. Няма значение. Но тогава Дънов това казва, Комунизма е ориентиран силно социално, нали? Затова той печели привърженици. Но няма да успее. Това той го казва 32 или 33 година, не мога точно да си спомня. И аз питам, Лелеванга, така и така, Лелеванга, знаеш ли, Петър Дънов го казва това, нали, още 32-3. Тя мълча, мълча. И казва, и още веднъж няма да успее. След това ще успее. Сега аз не знам, вашата аудитория, доколко е запозната с това, какво е било в основата на комунизма. Човешката справедливост. Какво е било? Една жестока експлуатация. Жестока. И действителност, тази вечна човешка мечта за справедливост, за справедливо разпределяне на благата, за достойно заплащане на един труд. Комунистическия идеал за мен е осъществен в кибуците. Но законът, който аз харесвам и по който аз съм се водила, нали, законите на, без да знам, на диалектиката или на идеологията, все едно. От всеки го според възможностите, на всеки му според потребностите. Това значи, аз винаги съм работила, но аз имах професия, която обичах. А и каквото да правя, ако не ми харесва, няма да го започна. И винаги съм изпитвала страшна любов към това, което правя. И. Лично аз никога не съм питала колко ще ми платите. Много интересно беше по времето на социализма. Говорим за материализъм, отричаме идеалното, отричаме Бога, но работихме за идеята си. Работихме безплатно. Абсолютно безплатно. а, как те ги експлуатирали? Не. Ние вярвахме, вярвахме, че като работим по този начин, ще дойде времето, когато ние ще имаме, пък и никога не сме искали толкова много. Ние четяхме много и мечтаехме много. И мисля, че човечеството трябва да извърви един много дълъг духовен път, когато да разбереш, че ако ти имаш по-големи възможности, ако на теб ти е дадено от Бога повече, ти трябва също да го даваш, защото се казва дарба. Нали? Лелеванга никога не взимаше пари, но хората винаги оставяха. И всичко, което тя събра, го дари за построяването на тази църква. Сега е един невероятен комплекс. И когато човек осъзнае, че той колкото повече дава, толкова повече ще получи. Нали? Но ще минава винаги. Никой не върви в непрекъсната възходяща линия. Има върхове, има спадове. Има страдания. Но след страданието винаги има и радост. Нали? И какво значи според от всеки му според, всеки според необходимостта, нали? Ако аз съм треньор. Аз имам нужда от зала, където да работя. Ако вие сте музиканти, както Минчо Минчев на времето, цигулар на световно ниво, всеки, който що го да разбира от музика, знае колко е необходим инструмент. Тогава Людмила Живкова купи Страдевариус за България. Минчо, свиреше и мисля, че до то тогава, докато свири, той ще ползва Страдевариус. И няма да забравя, а в един момент той страдаше от подагра, трудно му беше и отива при Леле Ванга. И всичко, като тя говореше, но нещо силно ме впечатли. Попита Минчо, ти откъде приемаш музиката? И той казва, не знам. И тя казва, Орфей е слагал ухо на земята и е слушал музиката. Ти я приемаш от небето. И казва, ето там е баща ти, брат ти, а той има малко братче, което е починало. Вика, те двамата свират в небесни оркестър. Казва, баща ти, и да знаеш, ти си най големия цигулар в света. Аминчо, аде, аде, а света, що не знае? <съща> не, Людмила Живкова се яви. Людмила Живкова го казва това. И Леле казва, млъкни, защото Людмила има да ти казва много неща. А когато Людмила Живкова, тя така вика, ето е, ето е Людмила, нали, показа и вика, ей, казва с тази, скромна рокличка и държи книгата пред гърдите си. Тя в един момент приема вярата, но тя повече вървеше бялото братство. Леливанга Ванга я обичаше много. И все ме разпитваше, ако Людмила сега живееше, какво щеше да стане? Викам, щяха да я смажат, нали, да а, я оплюят и да я сочат, тя казва, е, ще мине време и българите ще разберат какво е направила Людмила за България. Фактически единство, творчество, красота. Това е девиза на агни-йога, нали, на огнената йога. Но той и на Петър Дънов, нали, те се родеят. Нали, всички казват, ние сме образ и подобие Божие. Сега казваха, че сме приели образа. А Бог иска да станем и подобие, т.е. и да станем творци. Защото на човекът му е дадено толкова много. Толкова много. И той трябва да се развива духовно. Та Леля Ванга, въпреки всичко, което виждаше, безкрайно обичаше България. Но тя беше категорична, че не трябва да се делим от Русия. Че Русия е наша майка. И аз си мисля, наблюдавайки всичко, което става. При нас се вселява и ние явно в голямата си част сме благодатна почва за антихрист. Ние сме отворили душите си. Тя между другото се обграждаше. При нея беше Кашпировски ли беше? той е който правеше масовата хипноза. И тя казва, душа, казва при мене, вика, аз не мога, казва, аз се обграждам. Вика, откъде да го знам какво ще направи? Както и извънземни. Тя казваше, да, има ги на Земята. И търсят се тези невинни души, 13-15 годишни. Вика, те се вселяват, и затова, вика, се бият, и затова, и се избиват, и затова. Казва, не всички извънземни са добронамерени. те са между нас. Може би имало предвид духовни същества, не във физически тела. Те се вселяват в нас. Те използват нашето тяло, за да могат да съществуват на земята. Те подменят нашата духовна същност. Между другото, има един много голям пророк също, Едуард Кейси. Едгар. Едгар, да, дема аз, понеже френско франс, <съща> говоряща, така съм го чела, едгар, добре, едгар да бъде. А, той нали своите виждания пророчества, когато спи ги вижда. Но той, например, разказва това, че синовете Божии, за да слязат на земята, са изготвили специални тела. За да могат да живеят на земята. И те са приемали тези тела като дреха, когато слизат на земята. И казва, когато синовете Божии започнаха с да се женят за дъщерите човешки, нали? Бог се разсърди и ги наказа. Живто в много митологии се казва, нали, че тогава децата, които се раждат от това, имат. Тялото на биоробота и духа от Бога. И даже той казва, как можете да разпознаете биоробота от истинския човек. Биоробота се стреми към материалното. А човека, който носи духа Божий, той се стреми към духовното. Той търси да се усъвършенства. Не с татуировки и с напомпани мускули и с гладък мозък на птиче. Те може би имат и повече мозък от това, което аз виждам в момента. Така че тези тя казваше има тунел към кози рога. Те оттам слизат. Но кои слизат оттам? Защото има различни. Съжалявам, че не взимах Библията, да. Но това, което мисля, че 100% щеше да ми каже, че е истина, може и да бъркам дали. Но мисля, че е в края на Евангелието, където казва, и когато видите мерзостта на запустението застанала на неподходящо място, бягайте. И който не се е родил, по-добре да не се ражда. Бягайте без да се обръщате. Аз мисля, че мерзостта на запустението с тази джендър идеология, те започват да я внедряват, нали? те почват все повече и повече. Търсят младите хора. Младите хора. Да отречеш Бога, че те е сътворил. И да смяташ, че като ги сложиш в инкубатора, защото те към това се стремят, нали? Трансхуманизъм и нови хора и това, те затова удрят така религията. Аз мисля не религия, вярата удрят. Религията се компрометира. Почти от тогава от когато Христос се възнасят католици, протестанти, евангелисти, православни. Спомням се един разговор с Леля Ванга. 87-8-9-та за мен бяха много тежки години и 88-ма отиваме на Олимпиада. Тогава се правеше всичко възможно да се провали отбора, защото ние имахме изключителни успехи и хората ме обичаха. А как можеш да ги обърнеш срещу един треньор, когато го провалиш и обясниш какъв звяр е бил той и как така, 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 както иде? Но аз отивам и тя казва, Нешка, ще отидеш, вика в църквата и ще запалиш една свещичка. Аз казвам, Леованга, ние сме в Токио. В Токио има една православна църква руска. Вика, Аз не знам къде се намира. Тогава нямаше GPS. Иначе, вече там има и християни много. Даже моя ученичка в техния институт, това държа да го кажа. Те се увличат в момента точно в христовата вяра. И техните преподаватели, професорът им, те контактуват. Те искат да знаят за Ванга. Аз съм водила японци при нея. Един а, наш благодетел, той ни подари килими за залата, но поиска да види Ванга и аз го заведах с а, негова приятелка. Семейството и тяхна приятелка възрастна. И в момента, в който влязахме, Леля Ванга започна да говори на тази жена. Казват, мъжът ти си отишъл. И тя казва, да. Вика, вие сте имали фабрика? Да. А, вика, сега двамата сина я управляват. Да. А вика, мъжът ти иска да му занесеш едно ядене и като почна да го описва, и тази жена вика, да, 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 ние бяхме с преводач, нали? Но Леванка контактуваше с починалия без преводач. Сигурно има един общ език духовен. И тя каза, да, това беше любимото му ядене. А на този, заради който отидахме там, тя само му казваше, да слуша жена си, да слуша жена си. А жена му беше треньор по спортна гимнастика. И когато те си тръгнаха, тя ми каза за него, нешка, това е много лош човек. Много лош човек. И след това аз разговарях с. Аз му казвам моето момче, нали? Той пък сега е шеф на Международната федерация по гимнастика. Питам го, нали, какъв е този човек? А вика, той е в мафията. И когато говорихме за Петър Дънов, и пак това, което съм запомнила, тя каза нещо, четете Дънов. Той е истината. Сега всички знаят, че самия Айнштайн нали, казва, аз съм известен така-така, но се прекланям пред един българин. Той, неговото духовно име е Беин нали? Един изключителен учител. Изключителен. На невероятно високо ниво. Интересно, че в една малка България се съсредоточават толкова много духовни водачи. И за зрителите и слушателите ще кажа още нещо. Тя Казваше за рилския манастир. Тя редовно ходеше там. И докато натанаил лека му пръста, айде да му е лека пръста. <съща> не трябва да носим в себе си лошото. Той не искаше да признае, Лелеванка. Един пък скоро беше написал книги от Атон. Пак млад човек срещу Петър Дънов и Лелеванг. Но в Вилския манастир, не знам как се казва, главния игумен ли, не знам как се казва, тя отиваше при него да се черкува. Те бяха много близки. И тя казваше, Вилския манастир, е Ерусалим на Балканите. Това хората трябва да го знаят. Изключително силно място, както и на Рупите. Тя ми е разказвала, казва, на мен силите ми казаха тук да дойда. Защото казва, от тук има канал към небето. Каквото и да значи това. Там има голяма сила. И наистина, когато отивах при нея, обикновено отивах много рано сутринта, тя приема, приема, приема. Остави нешка да почива, нали? Аз в колата спа. И когато не се чувствам добре, отивам на рупите, сядам да пообщувам с нея. Два пъти ми се е присънила, нищо не ни ми е казвала като за ръка. не. Иначе много други казват, а тя ми се присънва, тя говори с мен, аз съм нейната заместничка, аз съм нейният заместник. За мен тя е незаменима. Както и Петър Дънов, както и всеки един от тях и а, Северкова и Стойна, тях не ги познавам. Между другото, аз съм много особен човек. Моята треньорка непрекъснато ни водеше по разни жени, такива гледачки, това, това. Те винаги предсказваха всичко най-хубаво, но на мен не ми се случваше всичко най-хубаво. Се изпусках някъде в уреда. Та, аз не вярвам на такива хора. Приемам ги, но като почна да ми говоря това, точно след едно денонощи вече съм забравила. Докато на Леля Ванга аз съм... Може да има един процент грешка. Грешката може да бъде във времето. Защото ние всичко знаем, че няма минало, няма бъдеще. Няма сегашно. Времето е едно. И както... Така също един голям учител Левски, Васил Левски казва, времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него. Върху тази мисъл, върху тези думи умувам непрекъснато. Но ако Леле грешеше, сгрешеше, т.е. може да не се е случило още, а да, да се случи. И когато Веднъж ми предсказа, аз тръгвам на състезание. При мен не винаги е имало много строг регламент. Аз не съм си разрешавала да посоча една или друга състезателка, защото когато аз бях състезател, това се правеше. Затова аз реших, когато станах треньор, ще има регламент, който се представи той. На всички се дава шанс, всички полагат еднакъв труд. И тръгвам на едно състезание тази нейна кръщелница, без да съм е питала, М -м -м", тя и е викаше Калимано. Калимано, нещо отива на състезание, нали? Какво ще кажеш? И тя, кажи на нешката е с буквата В, да ни я взима. И като ми казва, а една от състезателките почваш с буквата В. И викам, не, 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 не мога категорично не мога. Тя спечели контролните състезания. Тя насякъде. Как ще й каже, няма да пътуваш от Лелеванга, казва така. И така каза Лелеванга. Аз се взех. В Германия. Невероятен фурор. Новото откритие на Нешка робе. Така, второ, трето турнири. Тя печели всички златни, защото тя беше наистина много интересен състезател. Много различен от всичко, което сме виждали до тогава. И тя върви. Мисля, че два или три месеца преди световното избяга. И <laughs> отиде си, нищо не може да я върне. Това момиче, както и много други, не могат да издържат и се заминаха. И аз се обаждам на Леле Ванга и викам, Леле ти беше права, Нали, ти ми каза да не я взимам, обаче аз я взех, защото не можех. Ти позна. И тя вика, не аз, нешки. Бог ми каза да ти го кажа това. И имаше момент, в който ме пита, нешки, ти как си представяш Бога? Викам, никак, не знам. Викам, във всеки случай не е той дет стои на луната с дългата брада. И тя каза, никой не е виждал Бога. Бог е светлина. Това съм запомнила. А ако искат да знаят в близко бъдеще, а не, не знам дали в близко бъдеще, изказах се неправилно, например, когато тя ми каза Нема Америка да ни помогне, пак Русия ни спаси, това беше 90 четвърта, пета, може би, не бях сама. Бяхме трима души нейни приятели, двамата си отидаха. Аз много се чудех от какво ще ни спасява Русия. Тя тогава беше толкова зле, нали, разтурена на съветския съства И съм го запомнила. Русия е наша майка, от нея да се не делите. Аз по принцип съм човек, който не мога да кажа мразя американците или мразя немците. Или... Това е просто абсурдно. Да мразиш? Ботев го е казал. Но себе си, братя, губят и е глупци, като мрази. Да мразиш, това значи да убиваш себе си. Тъжно ми е за тази пропаганда. И ми е тъжно, защото с такъв тип пропаганда те ни унижават. Тя се прави за скопени от към разсъдък хора. Тя се прави толкова елементарно, че и така в един разговор тя ме разпитваше за Париж, защото аз всяка година имахме състезания там, всяка година, даже по два пъти или три пътувах до Франция. Единия път беше до Париж. Тя винаги ми казваше и аз винаги отивах в Нотърдам. И тя казва: Нешка, като отидеш в Нотрдам, тя казваше в Парижката Богородица запали от дясната страна на ултаря свещичка. Казва: Там е душата на моята майка. Но, много интересно. Куликов ми се обади. Ние го бяхме. Детенцето ми боледуваше. Тогава бяхме го завели при Леля Ванга И той след това е ходил няколко пъти. И е заснел един разговор с нея. Когато Лелеванга не искаше да се заснема, излизаш си отвънка и нищо няма записано. Но той ми се обади и казва, бевиш. Заснел съм това, обаче никъде не съм заснел кой води интервюто. Вика, не знам кой го води, но има, защото Леля Ванга беше получила инсулт, нали имаше понякога ни се разбираше какво говори, а пък плюс това диалект македонския. И той казва, Нешка, ще дойда да го гледаме това, да видим, защото много интересно, ако можеш да разчетеш какво говори. И той наистина донес този запис вкъщи. Гледахме го. Там тя говори, че има прераждане, но че не всеки. Че има иерархия. Че това, което става на земята, и на мен ми го е казвала, това, вика, което става, тая битка на земята, става и горе. За нас... Пътищата, Господни, наистина са неведоми. И наистина Божията промисъл не ни е дадено да знаем. Много често се оплакваме, защо аз се моля, аз това, аз онова. Аз само благодаря. Приятели, очаквайте скоро и следващата част от разговора ни с Нешка Робева, когато ще си поговорим за бъдещето на България и какво можем да направим, за да бъде то по-добро. Ако искате да получавате известия за следващите ни епизоди, можете да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката. Много лесно и напълно безплатно е. Благодарим ви и до нови срещи!